разглеждате ли други варианти за доставчици преди да се спрете на нас? Да, бяхме в един от, може би, най-големите магазини, като вид артикули и брой артикули, които имат. Но, честно казано, това, което не ни хареса там, е, че първо бяхме уикенда в магазина. С нас имаше още 30 човека едновременно. И общо взето, горе-долу, нали, казахме какво искаме. Те казаха, в онзи край са еди кои си, тези тук са еди какви си. И ни оставиха сами да разглеждаме. Ние си взимахме малки плочици 5 на 5 см и се опитахме да си го представим в голям мащаб. Общо взето комуникацията беше много трудна, избора беше огромен, което е супер, но в крайна сметка ти се губиш, защото нали, ние не търсим това обслужване. Горе-долу знаехме какво искаме. И така, поседяхме може би 1 час в магазина и си тръгнахме. И другото, което така ни направи нали, странно впечатление, че оферта, която получихме от тях, след това, за горе-долу абсолютно същото, което и в момента имаме, беше с, може би, 30-40% по-скъпа. Дори не е точно така. Като срок за изпълнение беше още по-дълъг. Да. В смисъл, те бяха, може би, с 2 месеца плюс за изпълнение на поръчката, докато тук имахме, не знам, 15 работни дни, мисля, че беше, да, което беше, вау, 4 пъти по-къс период.